започваме да разглеждаме Моисей, намерихме го на планината, пастир на стадото, водещ един живот, който е различен от този, който беше някога в Египет, когато щеше да бъде наследник на фараона. От наследник на фараона стана така, че стана пастир на стадо, вместо на народ. И си спомняте историята с горящия храст и Моисей каза да свърна да прегледам това велико явление. Чу глас от храста, който му каза: събуй обувките си, защото земята, на която стоише свята, самия Бог беше в този храст. И се случи един разговор интересен, който ние започнахме да проследяваме. Как Бог казва: иди, Моисей казва: аз ли, не съм аз човека, друг изпрати. Така беше интересен дебат. Моисей, Бог се налагаше да убеждава Моисей, че щом Бог казва, значи Моисей е правилният човек. Често и в нашия живот се случва точно същото. Когато Бог казва: иди, ние казваме: а, не, кой аз ли? Друг път никой не напраща, обаче ние смятаме, че ние сме точният човек. Бог първо опита да увери самия Моисей, че няма проблем, т.е. него. И след като Моисей дърпаше крачка назад, вижте как вчера коментирахме как Моисей дори цитира как народа няма да го приеме. И сега стигаме до чудесата. Първото чудо, вече си го спомняте, който беше змията, която стана от неговия жезъл. Той трябваше да я хване за опашката. И аз вярвам, ако отворим Патриарси и Пророци и четем главата за Моисей и неговото призоваване, там, нали, докладът за чудесата е много лаконичен, но си спомням, Елън Уайт пише, че ако ние изучавахме Божието Слово така, както трябва, не би имало нужда нито от една страница от книгите, които тя е написала. Тоест, те са една нужда за нас, съвременните хора, живеещи в това време, които сме свикнали на една, как да я наречем, блендирана храна, може би, фастфуд, една сготвена храна. Т.е. ние много пъти ни отделяме нужното време да прочетем, да се помолим, да чакаме мъдрост от Бога. И Бог често се налага да ни дава една смелена храна. Но понякога забелязвам, има детайли, които Бог не е блендирал, не е накълцал на парченца и остава, въпреки това, ние по някакъв начин да разсъждаваме по тая тема. И сега днес ние ще се опитаме да разсъждаваме върху трите чудеса, които Бог даде. Минахме историята с змията. И сега идва третото чудо. Моисей отговори: те няма да ми повярват, нито ще послушат думите ми, защото ще кажат: не ти си явил Господ. Моисей имаше твърдото убеждение, че той отива, но няма да бъде приет. И Бог се съгласи с него и каза: добре, сега давам ти помощ. При това Господ му каза, след чудото със змията: пъхни сега ръката си в пазвата си, и той я пъхна. И като я извади, ръката му беше прокажена бяла като сняг. Интересно, как ви звучи това? Понякога си мислим, че знаем какво имаме в джоба. Нали? Логично е, макар че аз често проверявам, се търся нещо, тук ли е, в другия джоб ли е. Понякога се изненадвам какво имам в джоба, сложил съм нещо да не го забравя, да е с мен, и изведнъж го изваждам. Често си мислим, че знаем какво има в нас. Като чувства, може би като дух, като дарби, ако искате. Живеем с представата, че сме почти наясно какво точно се намира вътре в нас. Но забележете изненадата. Пъхни ръката си в пазвата, и той е пъхна в пазвата, като я извади, ръката му беше прокажена бяла като сняг. Бихме ли могли да отидем на мястото на Моисей сега, допреди малко си пасе стадото, нали, живота му един спокоен и безоблачен, как се е почувствал Моисей, когато си извади прокажената ръка? Сега ще опитаме да прочетем. Това е от книгата «Живота на Исус». Главата е: ако искаш, може да ме очистиш. От всички болести, познати на изтока, проказата бе най-ужасната.
нейното нелечимо и заразно естество и страшните последици върху жертвите изпълваха със страх и най-смелия. Как се почувства Моисей? Помните ли какво се случи с змията? Когато хвърли Моисей жезъла и стана змия, какво направи Моисей? И побягна, пише. Не знам колко е тичал, побягна. Сега дали само отстъпил или имало така прилично разстояние, защото тези змиите са бързи. И докато в случая с змията, нали, говорихме жезъла, нещо на което се опираш, нещо на което разчиташ, то в един момент се явява заплаха в твоя живот. Тоест това, на което ти се облягал, изредихме. Може да е работа, таланти, приятели, семейство дори понякога. В един момент то са, казваме, нож в гърба, нали, на съвременен език. Сега обаче се случва нещо още по-извънредно. Самия ти, който смяташ, че си наясно със себе си, с твоите вяра, може би, чувства, убеждения, принципи, духовно състояние, физическо здраве, изведнъж сякаш този мит се разбива. Бъркаш вътре, смяташ, че всичко е наред, вадиш и виждаш нещо, което не си предполагал. Можеш ли Моисей да избяга от проказата? От змията можеш, нали, лесно, каза, побягна. Какво му оставаше сега да направи? Да, ето една добра идея. Исус каза по-късно, ако ти изкушава окото, извади го, ако е ръката, отрежи я. Много пъти нашето лечение на греха може би е точно в сферата на хирургията. Нали? Виждаме нещо в нас и забележете, прокажено беше кое? Не знам с коя ръка е бръкнал Моисей, мисля, че тук не се упоминава. Протегни, пъхни ръката си, ако е бил десничар, нали, логично е да бръкне с дясната ръка, предполагам. Или ако е държал жезъла с дясната, може да е бръкнал с лявата. Но прокажена беше ръката му. Дали беше случайно, че пък точно ръката му е точно прокажена и че я извади точно от тук? Евреите я смятаха за наказание вследствие на извършен грях и я наричаха удар или Божий пръст. Често пъти, спомням си дори случай в моя живот, когато в Пловдив работихме в един здравословен магазин и там идваха хора с различни проблеми и болести. И имаше една жена, така на наша възраст някъде, тя имаше трудности, мъже я беше напуснал по причина болестта и тя беше станала още по-болна, втори проблем, освен първия. И беше освен болна и много така психически не е добре, в смисъл, някаква депресия беше. И аз опитах да спомена Бог като нещо, на което тя да стъпи, за което да се хване като един вечно присъстващ, въпреки че там близкият човек, съпруга я напуснал, вместо да я подкрепи болестта. И тя казва ми, на мен Бог ми е сърдит. Аз се очудих защо и тя казва ми, ако Бог беше благосклонен към мен, нямаше да ми се случат тези неща. Много пъти е много къс пътя между трудностите, които ни се случват и нашето разбиране за Божието отношение към нас. Имам някаква трудност, логично имам проблем с отношенията с Бога и то, забележете, не е аз, моето отношение, а Божието отношение. Тоест Бог на мен ми е сърдит, Бог към мен няма благоволение. Нали? Това е битува едно много така добре наслоено в обществото, не само на по-така практикуващите вярващи, дори на един средностатистически човек, когато беше тая жена, тя каза, Бог на мен ми е сърдит. Чрез ритуалния закон прокажение бе провъзгласяван за нечист, подобно на човек, който вече е умрял. Помните ли какво правеше Моисей в тази пуста местност? Или по-скоро въпросът е, как той попадна там? Пасеше овцети, но задачата му беше да бъде фараон. Как стана така, че от фараон започна да пасе овце? Може ли да кажем, че Моисей беше прокажен, той имаше грях и тук си спомняте какво пишеше?
Това беше Божий пръст, така чрез ритуалния закон, покажения бе провъзгласяван за нечист, подобно човек, който вече е умрял, той бе отстраняван от обществото на хората. Моисей беше отстранен от обществото на хората, макар че той се самоотстрани, заради какво? Заради греха, който извърши. Тоест той вече не можеше да остане в обществото на хората. И забележете, сякаш с този семпъл жест, акт на бръкни и извади, Бог му каза: Моисей, това всъщност има в теб. Това всъщност има във всички. Смърт. Проказата бе символ на смъртта. Това сте ви. Това е, което се крие вътре във вас. По-късно време Исус, мисля, че каза думите: гробници варосани. Отвън, нали, всичко беше наред, или на Йоан Кръстител бяха думите, а отвътре пълно с мъртвешки кости. Всъщност това иска да покаже Бог и на нас днес. Ние външно може да го докараме и на облекло, и на обноски дори, и на търпение, и на поведение, но често зад всичко това добре изглеждащо външно, външна опаковка, да я наречем, вътре се крие нищо по-малко от смърт, грях, проказа, която, какво прави с нас? Отделена, неизбежна. Ако забелязате, греха е това, което застава между нас в отношенията в семействата, в обществото, в църквата, на работното място. Винаги нещо в нас застава на пътя между усрещния. Може да е гордост, може да е някакво раздразнение, всичко негативно, което е скрито тук, нали? Забележете, в сърцето. Проказата на греха, която всъщност беше отделила Моисей от обществото и той беше в пустинята. Сам. Той бе отстраняван от обществото. Каквото и да докоснеше до него, ставаше нечисто. Забележете какво нещо е греха. Това, което аз носа, където и да отида, много пъти смятаме, съпруга ми е такъв, съпругата ми е така, те децата ми са непослушни. Вчера някой тук мисля, че Деси на нейната презентация каза, че винаги, когато има проблем, това да знаете, едно правило в психологията, винаги има ли проблем с деца, значи има проблем при родителите. Това е хубаво да го помним като родители, защото много пъти аз търся проблем в моите деца. И ако съм честен и така си дам време да помисля, разбирам, че проблема съм аз. Така че прокажения, носещия грях човек, е той проблема. Не тези, в които после го вижда. Тоест той отива и заразява всичко около себе си. В един момент смятаме, че проблема усреща някъде там, а Бог казва: не, проблема е тук. Въздухът се замърсяваше от дъхът му. Ако сложим тук вместо дъхът, духът, Еванлайт на друго място пише, че всеки е заобиколен от една невидима атмосфера. Ние или носим Божието присъствие, Божиите ангели с нас, Божия дух, и където отидем носим мир, радост, така както беше Исус, хората не искаха да се отделят от Него, или носим един друг дух. Казват, че има два вида хора. Едните, когато си тръгнат, хората се радват. Другите, когато си тръгнат, хората тъжат. Въпросът е ние от кои ще сме. Когато си тръгнем, дали ще това доведе до радост или до мъка. Дъхът му замърсяваше въздуха. Ако някой биваше заподозрян, дори заподозрян без някакви такива съвсем видими, разкапващи мисата симптоми, че страда от тази болест, трябваше да се представи на свещениците, за да го прегледат и да решат болен ли е. Провъзгласяха ли го за прокажен, изолираха го от семейството му, отвърчваха го от обществото на вярващите в Израел и го осъждаха да общува само с хора, пострадали като него. Законът бе непреклонен в своето изискване, дори царе и управители не правиха изключение. Помните ли Моисей какъв трябваше да бъде? Моисей беше бъдещия фараон. Ако цар се разболееше от тази ужасна болест, трябваше да предаде скиптъра и да се отегли от обществото. И сега
Интересно е, че Моисей трябваше да отиде с това чудо и при Божия народ. И помните, той има втора част. Първа част е това. Моисей, виж, нямаше как да избяга от ръката си, освен както спомена Вени, с хирургическа операция. Може би това можеше да помогне. След това Бог му каза, пъхни пак ръката си в пазвата. Сега забележете много интересен момент обаче. Когато Моисей първият път е пъхна, нямаше проблем, защото тя беше здрава, нали? Сега виждаш нещо страшно и дори не може в момента да схванем какво видя Моисей, нали? Предвид описанието на тая болест, страшна, бягаха и най-смелите и така нататък. Сега Бог изведнъж му казва, тая ръка пак я върни там. Нали? Звучи пак малко като историята с на змията опашката. Лесно ни е да си помислим и да, но все пак, нали, Моисей, Бог ги казва тези думи, Моисей нямаше никакъв проблем да се довери. Да, ама не, казваше един български известен герой. Защото ако беше така, Бог му каза, иди. Ако Моисей беше тръгнал, може би Бог нямаше да се налага да му дава тези чудеса, може би там на място Бог щеше да направи нещо друго, което да впечатли, нали, израелевия народ. Но Моисей, въпреки че Бог му говори, въпреки че вижда горящия храст, чува гласа, разбира, че там не е скрит някой човек в този храст, той отказа упорито. Бог почва да му дава чудесата и въпреки че Бог е той, който му дава чудесата, Моисей ни каза, това е Божия змия, няма страшно. Хвърли я и започна да бяга. Забележете колко пъти Бог прави чудеса в живота ни. Той ги прави и ние казваме, ние сме вярващи хора, нали? Четем Библията, молим се. Бог прави нещо в живота ни, обаче ние почваме да бягаме от това, което Бог прави. Може би сме се молили точно за това, което Бог прави в момента в живота ни, обаче ние почваме да бягаме. Може да сме се молили предно за нова работа, изведнъж на уволняват от старата, обаче ние оставаме за някакъв момент безработни, примерно. Или молим се за ново местоживеене и продаваме старото с надежда, че Бог ми е осигурил ново, да, но има един момент на вакуум, нали? Старото си го продал, новото го няма и ти сякаш си в нищото, пък е икономическа криза, примерно, и всеки ден губиш пари. Страх, когато Бог започне да прави чудеса в живота ни. Но Моисей пъхна обратно ръката си, така или иначе. Протегни сега така, той си пъхна ръката в пазухата и като извади беше бяла прокажена, тогава Бог му каза, пъхни пак ръката си и той пак я пъхна и когато я извади от пазата беше станала пак като останалата му плът. Дали това чудо не беше един урок и за целия израелев народ, който беше там в Египет? Моисей също беше там, беше част от онази египетска действителност. И може би, когато беше част от онази действителност, той наистина беше прокажен и се наложи да бъде изолиран от обществото. Но Бог къде го заведе? Пустинята. Тоест, той излезе от Египет прокажен, отиде в пустинята и пише, че му бяха нужни 40 години да отучи всичко това, което беше научил там в Египет. Дали нямаше да се случи същото и с Божия народ, който беше роб в Египет, беше прокажен, те тотално бяха загубили представата за Бога, не можеха да практикуват вярата си, те бяха прокажени, потънали в грях. Имаха нужда от подобна опитност. Всъщност Моисей беше един пионер. Той излезе от там, където беше целият народ, отиде там, където нямаше никакви египетски влияния, и получи опитността на очистването. Прочитаме това е в Езекиил, 36 глава, 26 стих. Защото ще ви взема и сред народите, 24 стих, и ще ви събера от всичките страни и ще ви доведа в земята ви. Обещание към Божия народ в един по-късен етап от историята, но то вярвам, че важеше и за този по-ранен етап. Тогава ще поръсе върху вас чиста вода.
Кога? Когато ви взема и сред народите. Нямаше как да има очистване на греха и на проказата, докато те бяха в тесен контакт с греха. И народа знае, нали, аз много ценя българската така народна мъдрост и поговорки, казва, каквито са ти приятелите, такъв си и ти. С какъвто се събереш, такъв ставаш. Вижте, има една взаимовръзка, една взаимозависимост. Същото беше и с Божия народ. Те бяха част от Египет, както ние често днес сме част от този духовен Египет. Ние сме до такава степен, Елън Уайт пише, близостта ви с греха е направила да не усещате неговата голяма греховност. Тоест, колкото по-близък контакт сме с негативни влияния, в един момент ние ги приемаме за нещо напълно нормално, естествено. Ами да, те всички така правят, всички така се държат, така се обличат, слушат такава музика, всички идат такава храна, пък аз ли да съм най-различния? Ами то, конформизъм му казват. А обществото та притопява и ти си просто в коловоза. Когато ви взема и сред народите и ви събира от всички страни и ще ви доведа земята ви, тогава ще пора се върху вас чиста вода и ще се очистите. Очистването е предшествано от някакъв вид отделяне. Ще ви очиста от всичките ви нечистоти и от всичките ви идоли. Ще ви очистя и ще ви дам ново сърце. И нов дух ще вложа вътре в вас. Не ония дух или дъх, който четахме, че прокажение дъхът му пише, заразяваше въздуха. Ново сърце, тук вече няма да излиза на прокажено сърце. И нов дух ще вложа вътре във вас. И като отнема каменото сърце от плътта ви, ще ви дам меко сърце и ще вложа духа си вътре във вас. И ще ви направя да ходите в повеленията ми, да пазите съдбите ми и да ги извършвате. Остава ни да кажем амин. Бог да ни даде тази опитност на Моисей, който въпреки греха, който го отстрани, той успя, отстранявайки се, да отиде в Божието присъствие. И там да се случи тая пълна трансформация. Ново сърце, чист дух и дъх. Бог да ни го подари на всички. Амин.